Защо София и Раково от Скорби? Да рецидираме? Извини ме за мръсните приказки. И притом липса на физическа интимност. Но книга. Твоя кабинет и ще се събли. Следващата стъпка е твоя. На! Айдете! Давай се обли. Господин Пасъчев, господин Адриван Филипов, да кажи. И това чумка трябва да се хвана. Благодаря. Здрасти. Значи ще е състояние, много се откараш. Толкова. Кой ще ми каже на мен? Влизо. Защо не опиташ това? Просто дава 2 лева. После... Гледаш твърде отблизо. Не се обвинявай. Да, понякога ти трябва перспектива. Без поглед не вреди. Аз съм Луси. Аз съм Сенделев. Добра работа. Виждам, че си там. Искаш ли да седнеш при мен? Да, ще бъде чудесно. Просто супер. Значи си архитект? Не, занимавам се с вила. Значи стана нюризмата. Да. Храних мозъвете и се надявах, че съм се отървал от нюризмата, но явно не съм. Харесвам. Невъзможно. Дори ривите не я харесвам. Наистина, баща ми е рибар. Той и брат ми дък понякога излизат в морето за месеци. Много ми липсват и когато се върнат, просто ги държа по 5 минути. Ние закачили и там на оно закачала по-дали за вратата. Разчитай ли са на твое разположение, когато имаш нужда? Искаш ли? Добре. Морските лъвове са известни с отличността, делфините с интелекта, а може вече техните... има. Но също техните мъжки части стават гигантски. Да, той е най-голям сред бозайниците. Кой е най-големият? Май татуираното лице. Харесвам смеха ти. Ти ме чираш да смея. Извинете, но подреждаме. Отдолу под масата има прашко, излези си, аз ще лая, ще покажа. Най-хубавото на мочовете е, че съм... Отдолу под масата има прашкови. Да. Не знам какви са на свобода. Мислех, че сте... В салона под масата. През цялото време. Виждаме как се държат навън, но не знаем какво правят по деня, а точно там прекарват 2/3 от живота си. Може ли пласат другите морски животни с големите си птици? Това е една от теориите. Трябва да тръгна. Къде отиваш? Татко има рожден ден и всяка година избираме ананас. Това е традиция. Луси, добре. Прекарах страхотно. Ще ми каза работа. Няма.